Здравейте! Днес ще ви покажа новият и напълно безплатен сайт ezapoznanstva.com. Ще разгледаме българската версия на сайта. Той също е наличен и като английска версия. Горе в началото на екрана има меню, което обаче не е достъпно в момента, тъй като не сме регистрирани. Регистрацията става чрез щракването върху линк регистрация или една от двете икони регистрирай се или търсене. След щракване там си появява страницата за регистрация. Тук може да въведем потребителско име. В момента ще се регистрирам аз. Електронната поща е име пол, търси дата на раждане, свободен статус на връзка. Тук за приятели, забавление избираме файл за профилна снимка. Град Пловдив, държава България, тук може да видим условията за ползване на сайта, които са налични на български и на английски. Може да ги прегледате, са доста дълги. Щракваме върху чекбокса и бутон регистрация. Получи се грешка, защото юзернейма е вече регистриран. Ще го сменим на друг. Трябва да повторим паролата. Отново чекбокса, снимката. Да проверим отново формата. Не виждам друго да сме забравили. Регистрация. Така, линк беше изпратен на почтата, която е дадена при регистрацията. Сега ще проверим за такъв линк. Това е писмото, което е автоматично генерирано за активация на акаунта. Щракаме върху линка и казва сайта, че профилът е активиран успешно. Сега може да се логнем с юзернейма и паролата, която създадахме преди малко. Така, това е профила, който е зададен. Снимки, меню снимки. Тук се виждат се снимките, които са качени в профила. Могат да се добавят и още чрез линка, който се вижда тук. Също има възможност за добавяне на видео. Приятели, търсене по юзернейм. В момента не ми е известен някакъв юзернейм, затова ще го пропуснем. Връзка няма, заявки и блокиран, също няма блокирани потребители. Меню търсене. Търсене по радиус. Може да търсим в радиус от 50 км. Пол, жена, търсене.
изглежда, че няма намерени съвпадения. Може да търсим за съвпадение по пол, пол жена, която търси мъж, възраст между 18 и 40 години, статус на връзката, може да чекнем всички, тук за търсене за съвпадение. Един резултат е намерен. Тук се показва една грешка, която ще бъде отстранена в най-скоро време. От тук може да бъде изпратено съобщение и също може да се попита за приятелство. Групи. Тук може да си създавате групи. Поща. Тук се виждат съобщенията, които са ви изпратени. Може да си напишете съобщение до юзернейм и в взаимодействие се виждат различни неща, като например линкове, намигвания и такива неща. Общо зато това е за българската версия на сайта. Надявам се да ви е харесало и да се регистрирате. Тук в момента няма много юзери, но се надявам за бъдеще да се регистрират повече хора, тъй като този сайт ще бъде показван на много различни места. От мен довиждане и до следващия път.